Здравейте, аз съм Шарохекс и най-накрая дойде и този момент да събера 50 000 човека и в този канал. Нямате си идея колко яко се чувствам в момента. На другият вече имам 87 000, на този имам 50, просто това е нещо невероятно. На другият гоним 100 000, на този вече също гоним 100 000, което ще бъде просто нещо изумително, ако събера два канала с 100 000 абоната. Знаете, че аз тук не качвам кой знае колко често, но брат ми се старае да помага. Освен това, за 100 000 абоната съм подготвил мега гивауей, това не го забравяйте, защото наградата вече я имам, така че... А, само може да чакате момента и... Да, това е... главно мога да чакате. А, за този канал, за тези 50 000 абоната, аз ще раздам една игра, която знам, че много от вас желат. Това хора е FIFA 17. Благодарение на Ozone.bg това раздаване ще се състои и... Ще раздам ФИФА на 17... ФИФА на 17, FIFA 17 на някой от вас. Така, сега да определиме датата на изтегляне на победителя. Това ще стане точно след една седмица, именно на 17. Освен това, сега да определиме и начините на записване. Начин. Започваме. Първо трябва задължително да харесате този клип, освен това и да оставите по едно коментарче. Другото, което е нужно да направите, е да отидете във Facebook страницата ми, да намерите поста с този клип и да харесате този пост и да го споделите. Освен това, трябва да харесате и Facebook страницата ми. За да съм сигурен, че някой хареса във фейсбук страницата ми, има просто една много лесна опция като цъкна ето тук, например. И мога да видя кой е харесал, виждате. Всичките пичове за сега са харесали и оп, тук излизат два пича, които не са харесали фейсбук страницата ми. Така че няма как да измамите, всичко ще бъде отлично и се надявам този, който най-много желая играта и най-много му се цъка, да я спечели. Освен това, това е фейсбук профила ми, който иска, може да ме добави, приемам приятели, ей сега ще докажа, например, оп, приех. Та, освен това, Искам да се извиня, че не успявам да отговоря на всички вас в профила ми, защото освен, че във фейсбук страницата ми получавам брутален спам, вижте, плюс 99 съобщения, просто аз не смогам да отговарям. В профила ми става още по-зле, така че съжалявам хора, ако не успявам да отговоря на време, а, искам да ме разберете, че не е никак лесно, защото имам за учене, имам за снимане, имам и други неща, като тренировки и естествено трябва да имам малко време за почивка. Тъ, не успявам да отговарям на всички от вас, но се стара да го правя а, постоянно, когато мога. Тъ, надявам се това видео да ви харесало и да сте доволни. И... Само може да чакате 17! Бай бай!